Ето, пичове, влизаме във владение в студиото, бъдещето студио. Ето, тук ще бъде основното. Има тераска. Трябва да се дообзаведе. Влизаме във второто помещение. Помощното студио. Стаичката за релакс. Пералня имаме, да се перем. Отцапаме гащите. И третото помещение, като кухничка. Тук има си печка, абсорбатор, тераска. Това е. И вече трябва да започваме с ремонтите и обзавеждането. Тук, естествено, има и баня и туалетна.